Здравейте, приятели, и добре дошли в нашето ново видео. Варените картофи, които вече са в купата и намачквам, ще използвам, за да направя една много вкусна баница. Хайде, останете с мен, за да видите как ще я направя. Добавям извара. Няколко стръка нарязан лук. Нарязан на ситно. Разбърквам. Слагам 3 яйца. Сол. На вкус. И разбърквам, като с това приключвам направата на плънката за баницата. Плънката трябва да бъде ето с такава консистенция, нито прекалено рядка, нито пък и много гъста. Пухкава, ефирна. Така, включила съм фурната да загрява на 180 градуса и сега ще сглобявам баницата. Отворих вече коричките, баницата ще е с готови кори, казах, че ще е лесна, така че няма по-лесен вариант от това баницата да се направи с готови кори. Отгоре поръсвам с олио. Ако не е мазна баничката, няма да бъде вкусна. И сега загребвам от плънката картофената и ето така размазвам. Плънката не е на дебел слой. Хващам крайчето на 2 корички. Хубаво е да не се скъса, ама че се скъса. Хващам крайчето на 2 корички и завивам. Ето така. Ето я коричката и продължавам с следващите. Както вече споменах, загрява съм фурната на 180 градуса. Отгоре ще намажа баничката с олио. И ще видите след това какъв хубав загар ще има самата баница след изпичане, а на цвят ще е просто невероятна. Невероятна. Ето, готово, намазах я. И сега тавичката отива в фурната, баничката да може да се изпече, докато отгоре хване златист цвят. Време е вече да извадя баницата. Сега ще видите какъв хубав загар е хванала. Каква прелесна е станала. Вижте я само. Вижте я. Прекрасна баница. Ако желаете една различна и вкусна баница, задължително си направете тази. Сега ще изчакам да изстине и ще я разчупя. Вижте само, чуйте колко е хрупкава отгоре. Направо прелест, нямам търпение да изстине и да си хапна. Ето, приятели, вижте баничката как изглежда отвътре. Хубава плънка, изпечена кора отгоре, отдолу, от всякъде, хрупкава отвън, нежна, ароматна и много вкусна отвътре. Прекрасна баничка, задължително си я направете, няма да съжалявате. Чао от мен и до нови рецепти!